защото в първи коридор ще видим представителите на Мухамадиев от Узбекия, People's Republic of China, Lane 6 Spain, Lane 7 France, Lane 8 Ukraine, Lane 9 Romania. С най-добро време към момента по трасето се движат румънските представители Флорес Матееско и Барагао. Не, това е германската двойка. Тим Бехтолд и Давид Тойпел. Следвани, да, точно така, на контролата на 500 метра Германия, Испания, ЕАН и Украина. Best split time for Germany at the 500 meters mark, followed by Spain and EAN. Най-добро време е към момента на 250 метър. Контролата на 250 метър са германците, следвани от индивидуалните неутрални спортисти и Испания. Germany is leading, followed by EAN and Spain. И така в последните метри виждаме атака от 6-ти коридор. Това са испанците Пабло Креспо и Мануел Фонтан, но дали те ще успеят да отнемат победата? Да, и те току-що успяха с много силен финален спринт да си заслужат златните медали в този финал. На второ място и сребърни медалисти са Владислав Палешко и Данила Верещака, индивидуални неутрални спортисти. Трето място за германската двойка Тим Бехтолд и Давид Тойпел. Във втори